Здравейте, ние сме Алесин, аз съм Ники, певецът на групата. Аз съм Емо, китара и бек вокали. В групата има още три момчета, за съжаление липсват в момента. Ники ще ви ги представи. Това са Ванката на соло китара, Стефан на бас и Благо на барабани, като всички са между другото учени на Еофобия, популярна дет метал група. Нашата музика е повлияна най-вече от рок н рол от 80-те, 70-те години, групи като Дис и Мотли Крю, Guns N' Roses, та дори Чък Бери, ако щете, от 50-те. Общо ето си е рок н рол в леко хулигански рок н рол, стрит рок н рол. Може да ни чуете на страницата ни в MySpace, myspace.com, aleysin.bg, като Алей го изписвате като Алея. Или във Фейсбук, естествено. Не забравяйте, ние сме рок н рол банда. Ако ви е писнало тревящи имота и сърдити грънджове, ние сме вашата банда. Ние няма ви казваме колко е скапан живота навънка. Това всички си го знаем, така или иначе. Правим авторска музика. Имаме две издадени EP-та. Работиме по новия си албум, който се надяваме скоро да излезе, макар че го влачим от доста време. Наскоро заснехме един клип към сингъл от албума, който предстои да излезе скоро. Парчето се казва Shut Up Bitch. Може да видите клипа в интернет каналите YouTube, VBOX и както разбира се пак повтарям Facebook, MySpace също така. Деси Дълчев е нашият тон режисьор, а клипа го заснехме заедно с Боро Бродник от група Мелек, жестока банда. Абсолютно да, за което благодарим и за клипа, и за парчето. И това от нас. Заповядайте, свириме в София почти навсякъде и в цялата страна също. Варна напоследък много ни се изплъзва. Варна ще дойдеме скоро.